ως ο τεβέτο εις πόλος να σύνε σαρτσάς ως διουδό πίτα δος μυρ που τέκα βαυζιδότα λαγόδαρια τι σπασίτε λουπιστέ βαγός το βένε εις λίγος ο τεβέτο εις πόλος να σύνε σαρτσά σας λιωπώ κοίτα μας μη ούτε καβαζινότα μαγόδαρια τι σπασίτε λουπιστέ όμπιτσα με Ιησούσε σαν μου δεψίμα ναι μόγκα πεσέβε πεστεβε τα ζημέα όμπιτσα με Ιησούσε σαν μου δεψίμα ναι μόγκα πεσέβε πεστεβε τα ζημέα. Άστε τη σκούζια του κράια βαψιδότα λαγόδαρια τι τσιτήσει με εισπρά λαγόδαρια τι ζαμίλου στα κουλιαμά σα λιουβοτάτη κοψόλυτε τσαντά. Άστε τη σκούζια του κράια βαψιδότα λαγόδαρια τι τσιτήσει με εισπρά όμπιτσα με Ιησούσε σαν μου τεψίμα ναι μόγκα πεστεβε πεστεβε τα ζημέα όμπιτσα με Ιησούσε σαν μου τεψίμα ναι μόγκα πεστεβε πεστεβε τα ζημέα. Μόλετε, Μόζε μόι, πομιλάει νύχτη
Ogogogaiti tarashite mobi Na peme na demsina Dopsies moja glas Pomivari na banem Tozi čas Iskete i tarsite Sičko mi od me Smirite li se vi sega Od moja taraka Iskete i tarsite Sičko mi od me Smirite li se vi sega Od moja taraka Sustav ste bliza Srce tu je daleč Manete se всички Patja mi Сте близо, сърцето е далеч, манете си всички, пътят ми. Ne možete stoći
ще ме пера. Алелуја, алелуја. Еде без, не моли на проче, не ме пера.
σου θες να πήρα για να τα εσύ να ζήνω. Φωνιές τα θέλα του θες να πήρα για να τα εσύ να ζήνω. Σου παρέλα με σωπένα όσια να σαν του παρήνα. Σου παρέλα με σωπένα όσια να σαν του παρήνα. Ιστινά τα ζήγωτα, η καλένα περνώ πάσα του και Ιησούσε τη σύμπατια, ιστινά τα ζήγωτα, η καλένα περνώ πάσα του και Μόλετε τα κομμόι, μόλετε ασέγα Απ' τα εις βαριά, αυτέ πέτα ούπρα. Μόλετε τα κομμόι, μόλετε ασέγα. Απ' τα ψηνά, εις βαριά, αυτέ πέτα ούπρα. Αυτέ πέτα ούπρα. Αμήβικα καντέντε Ιησούσε ο Ναζαρέτ. Ουσιά τα αμήβικα καντέντε ο Τωρίς για τον Εμέ. Ουσιά τα αμήβικα καντέντε Ιησούσε ο Ναζαρέτ. Ουσιά τα αμήβικα καντέντε ο Τωρίς για τον Εμέ. Σύλλαντάει, σύλλαντάει, κατόια τα τσάρκα Ιησούσε. Σύλλαντάει, σύλλαντάει, η λουγοπηδάει. Σύλλαντάει, σύλλαντάει,
grada carpa Isuse, sila daj, sila daj i ljubavi daj. Vrtata je vrežena je znaja, u ljubav srećku duka, no duka svijat je posiljen i bobiš da vas je da. Vrtata je vrežena je znaja, u ljubav srećku duka, no duka svijat je posiljen i bobiš da vas je da. Sila daj, sila daj, da tvoja ta crkva Isuse. Sila daj, sila daj, i ljubavi daj. Sila daj, sila daj, da tvoja ta crkva Isuse. Sila daj, sila daj, i ljubavi daj. Borba po tebe zna, ko zajem se sjeći ode, da imam iz tebe i sreća, sveki čas i sveki den. U tazi borba po tebe zna, ko zajem se sjeći ode, da imam iz tebe i sreća, sveki čas i sveki den. Sila daj, sila daj, da tvoja ta crkva Isuse. Sila daj, sila daj, i ljubavi daj. Sila daj, sila daj, da tvoja ta crkva Isuse. Sila daj, sila daj, i ljubavi daj. I ljubav, i ljubav, i ljubavi daj. I ljubav, i ljubav, i ljubavi daj. Se običa, nek
neka tvoj te kraj, neka tvoje duh, neka tvoj te sila da vi zaštiti. Neka tvoj te kraj, neka tvoje duh, neka tvoj te sila da vi zaštiti. Sila daj,
Isuse, sila daj, sila daj i ljubav pridaj. Mi znajemo te pobeštao si, će budeš s nas do veka. Učitelji teb se nadeja, tebe nije radusa. Mi znajemo te pobeštao si, šte budeš s nas do veka. Učitelji teb se nadeja, tebe nije radusa. Sila daj, na tvoja ta crkva Isuse. Sila daj i ljubav pridaj. Sila daj, na tvoja ta crkva Isuse. Sila daj. Sila daj i ljubav pridaj. I ljubav, i ljubav, i ljubav pridaj. Blagosloveni si, blagosloveni si, car. I ljubav pridaj. Večna slava, večna slava, večna slava na tebe, moj Gospod. Боже, моля, защото си казал семето да попадне на добра земя тази вечер. Господи, благоприятно време живеем. Ден на радост, защото в днешния ден баща и майка се радват, че наистина ти даваш, Боже, онова, от което се нуждаем. Но той моля, нека и хората да не забравят живото ти слово. Идват дни, Господи, ние трябва да се приготвим. И аз те моля, че тази вечер има сърце, което ти ще докоснеш, Боже, за да бъде пълна радостта ни, когато виждаме, че хора се спасяват. Няма по-голяма радост от това, Господи. Да видим, че една душа се кае и те приема тази вечер. Това моля и проси в славното име на Христа Исуса. Благодаря ти, Отче. В името на Исус. Амин, Боже мой. Амин. Кой ще ме отлъчи от Христовата любов? Скръп ли бе да глобти ли пък нож? Нима не знам, че последни времена това ще бъде със светите. Как той, как той пострада за мен, така и я ще пея вечно за Христа. О, Исусе, Исусе мой, погледни ме с любов. Нека чрез духа ти да издържа до край. Как той пострада за мен, така и я ще пея вечно за Христа. О, Исусе, Исусе мой, погледни ме с любов. Нека чрез духа ти да издържа до край. Чрез това победител съм, победител съм, чрез теб, Исусе мой. Понеже съм уверен, че нито смъртта, нито нещо друго ще ме отдалечи от теб.
той, как той, пострада за мен. Така и аз ще пея вечно за Христа. О, Исусе, Исусе мой, погледни без любов, нега чрез духа ти достоя до край. Как той, пострада за мен. Така и аз ще пея вечно за Христа. О, Исусе, Исусе мой, погледни ме с любов, нека чрез духа ти да издържам до край, да издържам до край. Здравейте на всички! Бог да ви благослови, да ви пази, да ви закриля завинаги, най-вече малкият Иван. Нека Исусовата кръв да го защитава завинаги и да го закриля завинаги. Амин. Нека първата песен да звучи специално за него. Специално го поздравяваме. Ново време от небето, сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен. Идват нови сили от небето, сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен. Небето сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен, амин. И идват нови сили от небето сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен. Чайвай смело и справи се, за жости извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Я не се отчаивай, смело и справи се, за жости извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. И за това го подирайте, ей, Барбало дел Сиамен Рома. Дъжи сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен. Знай, ще ни намокри, ще цъфнем като цветя в слънчев ден, в слънчев ден. Идва от небето новия дъжд сега за теб и мен, за теб и мен, за теб и мен. Знай, ще ни намокри, ще цъфнем като цветя
в слънчев ден, в слънчев ден. Отчаивай, смело изправи се, с дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Я не се отчаивай, смело изправи се, с дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Отчаивай, смело изправи се, с дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Я не се отчаивай, смело изправи се, с дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Я не се отчаивай, смело изправи се, дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Я не се отчаивай, смело изправи се, дързост извикай неговото име. Идва ново време, знай, за теб и мен, за теб и мен. Хайде да му ръкопляскаме. Твоята църква, Исусе,
daj, sila daj i ljubav mi daj. Sila daj, sila daj, na tvoja ta crkva Isuse. Sila daj, sila daj i ljubav mi daj. Амин за любов. Значи умолявам братята и сестрите да не си тръгват, защото от семейството сега ми съобщи, че ще има вечера. Отново ще се сервира. Имаме и гости, които ги чакам от Самоков с хваление и пасторите им. Да, да, то аз затова ги предупреждам, че ще има още. Ще има още. Ще се сервира още храна. Така че, моля ви се, не е желателно да напускате веднага ресторанта. Значи, Илчо казва всичко да се изяде, нищо да остане на масата. Алелуя. Дай, брат Меч. Исус Христа ще победиш дори смъртта. Не се остави ти от мен,
веднъж дослушай моя глас. И вярвай ти, че с Христа ще победиш дори смъртта. Чадо мое, че ти живеш там и пазави сега аз у Сатана. Аз знам, чадо мое, че ти живеш там и пазави сега аз у Сатана. Чадо мое, че ти живеш там и пазави сега аз у Сатана. Аз знам, чадо мое, че ти живеш там и пазави сега аз у Сатана. Гони вятър, всичко е суета. Котежи и мечти неизпълнени, огорчения прелива нашите сърца. Нямам този свят смисъл от живота. Гони вятър, всичко е суета. Топнежи и мечти неизпълнени, огорчения преливат нашите сърца. Няма радост на земята, ако няма вяра душата, ще ви дае дяма вода, остена ние. Няма радост на земята, ако няма вяра душата, ще ви дае дяма вода, остена ние. С Христа ще имаш ти живота вечен. Яви в Него, Той е живота. Ще се смени на теб, слънце ще те угре. И не плачи ти сега, шакай Христа. Само с Христа ще имаш ти живота вечен.
Той е живота, вярвай ти това. Ще се смили на те, слънце ще те угрей и не плачи ти сега, чакай само Христа. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ви дае тя във вода, осена ние. Няма радост на земята, ако няма вяра в душата, ще ви дае тя във вода, осена ние. В този гнусен свят има и разврат, омраза, завист, пълен не служи. Кога ще дойде край да отидем в рай, да спрат тези сълзи от нашите уморени очи. В този гнусен свят има и разврат, омраза, завист, пълен не служи. Кога ще дойде край да отидем в рай, да спрат тези сълзи от нашите уморени, уморени очи, уморени очи. Няма радост на земята, ще я намериш в небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се. Няма радост на земята, ще я намериш в небесата. Бог те моли, още чака, пригответе се, пригответе се, пригответе се, пригответе се. И с последната песен, която е от мене за тази вечер, пожелавам на всички щастлив живот в Господа. И ако не се видиме тук, да се видиме на небето. И който има уши, да слуша какво говори Духът към църквата. Ей, приятелю, прекрасна ти е ла. Виж, виж, страдалеца, той и тебе кани сега, ще му върнеш ли гръб? Той те кани, ела при него ти. Ей, приятелю, прикъсна ти ела, и виж, погледни страдалеца. Той и тебе кани, ще му върнеш ли гръб, ще му върнеш ли гръб. Брати и сестри, брат Мечо има дискове тук, който иска да си закупи. 5 лева струва един диск. Който иска да си закупи, нека е тук при брата, при пастора Живко. Мога да си закупите дискове от нашия брат. Едно уточнение, дисковете са MP3, всички албуми. Кръвта му капе, стана на изло. Знаеш ли това? И не съвестна си, ти потискаш да станеш негов, ти не искаш. Има ли смисъл твоя живот? За какво живееш ти? Парате си ти, утре си пак праз, ела със мен, брато си ми. Ела със мен, брато си ми, брато си ми ти.
радостта. Радостен съм, не ще умра, защото той победи ада и смъртта. Той е цар и господар. Ще живея вечността. Радостен съм, не ще умра. Той победи ада и смъртта. Името му е Исус Христос от Назарет. Името му е Исус Христос от Назарет. Знаеш ли това? И ни съвестта си ти потискаш. Да станеш него, да станеш него, ти не искаш. И ни съвестта си ти потискаш. Да станеш него, ти не искаш. Значи след малко ще има церемония. Така, с малкото дете, което ще среже тортата, ще ви помоля всички така, след като минава още малко за поздрав детенцето, да се приготвим, така да посрещнем с аплодисменти и заедно да окуражим това семейство. Нека продължаваме. Си спасителя, тебе надеждата. Когато вятър срещу мен, кажи се почва тъп от мен. Исусе викам, чуйла, ти си спасителя, тебе надеждата. Ти си спасителя, тебе надеждата. Ти си спасителя, тебе надеждата. Когато трудно ходя аз, когато път не виждам аз, до мен е близо ти бъди, пътят ми освети, поблизо до мен бъди. Когато трудно ходя аз, когато път не виждам аз, до мен е поблизо ти бъди, пътят ми освети, поблизо до мен бъди.
си спасителя. Тебе надеждата, ти си спасителя. Тебе надеждата. Живота ти си с мен, защото знам, обичаш ме, доказваш го всеки ден, с любов ти обръщаш ме. Милостта ти е над мен и в живота ти си с мен, защото знам, обичаш ме, доказваш го всеки ден, с любов ти обръщаш ме. Ти си спасителя. Тебе надеждата, ти си спасителя, тебе надеждата. Слава на Бога, братя и сестри! Значи тази вечер ни гостуват от град Разлог един чудесен и прекрасен пастор, който тук е с хвалението си, брат Мечо, не знам дали сте чули за него. Той е прекрасен, благословен брат, хвалител. И аз искам да покана пастора да дойде да ви поздрави и след това хвалението ще пее. Привет, брат. Благословени бъдете в славното име на нашия Господ, възлюбени брати и сестри. Преди всичко, най-важно е тази вечер, че Исус ни събира на това място, а след Исус стои един човек, който трябва да дойде да каже, че наистина сме събрани заради името Исус, да ни направи свободни, за да можем да водим това служение, и то да е като служение пред Господа. Моля домакина да дойде и да каже, че наистина ни е събрал заради името Исус, да чуем из неговата уста. Моля домакина да дойде и да каже защо ни е повикал. Възлюбени братко, Бог да те благослови. За мен е много важно да кажеш тази вечер, че си ни събрал в името на Господа Исуса, за да можем ние да водим тази служба наистина в името на Исуса. Кажи, че си ни събрал и заради чие име. Защото знам, че второто име е на синът ти, но преди името на синът ти трябва да стои едно друго име и тогава ние благославяме синът ти. Всичко е за Божието име. Да, благодаря на Бога. Възлюбени души, вие чухте, така че вярвам, че тази вечер хората ще разберат, че службата е малко по-различна от другите служби. И тази вечер има хора, които трябва да чуят Словото на живия Бог. И това ще бъде радост за нас тая вечер. Хора, които не са чули за Господа, да чуят, защото ние всички имаме една надежда и надеждата ни е в Господа. А пък и надеждата ни е това, че Господ тази вечер благославя. И нашият брат признава, че това, което го има в днешния ден, е поради Божията милост. Знае, че във всичко стои за Божиите хора им едно огнено въже. И това огнено въже стига от земята до небето. И когато ние издигнем глас към престола на благодата, тогава Божиите хора се свързват с небето. И тогава тази служба протича по Бога. Затова аз ви моля, и хора, които се са молили, и които не се са молили, тези, които се са молили, получават благословението тази вечер, защото продължава да се молят. А пък тези, които ще се молят тази вечер и не се са молили до днешния ден, трябва да им кажа, че стават причастници на светиите. А нашата надежда е, че Исус скоро идва и радостта ни ще бъде пълна в Него. Амин, Боже святи. Отче праведни истини, тази вечер
проводени поради голямата Твоя милост, за да бъдем на това място. Не ни решихме, но Ти реши, Бог мой. Затова сте моля тази вечер, Святия Твой Дух, да поведе това събрание. Божи душите да потърсят Тебе, защото дойдехме да търсим в Твоето име, за да бъдат благословено семейството, което ни събират, и детето, което ни е дар от Тебе, Бог мой. Защото всичко това, което имаме, не е наше, то е Твое, Боже, на силите. Затова Те моля, хвалението Ти, Боже, да бъде благословено тази вечер. Живото Ти слово наистина, Боже, да стига до сърцата на хората. Защото няма нещо по-ценно тази вечер от това, Исусе. Хората да чуят за Тебе. И тези, които Те познаха, да Те познаем по-добре. А тези, които не са Те познали, дай им право да Те познаят, мой Бог. Това моля и прося. В славното име на моя Господ, Царя на царете и Господа над господарите. Вечна слава на Тебе, мой Господ. Обичаме Те, Исусе, и се покланяме на Теб със сърцата си. Моля Те, освети умовете, душата, умовете, душите и сърцата на хората да бъдат осветени тази вечер, за да могат да стигнат до Тебе, Исусе, тази вечер. В името на Исус. Амин, Боже мой. Благодаря Ти, благодаря Ти. Аз разбрах, че Христос тук дойде, за мен умря отново. Говори между Той и на Те, обичам Те. Ела такъв, какъвто си Ти при мен, обичам Те. Един ден аз разбрах, че Христос тук дойде, за мен умря от любов. Говори нежно Той на Те, обичам Те. Ела такъв, какъвто си Ти при мен, обичам Те. Учуй ме Ти, за Теб умря, колко мъки изтърпя. Между два кръста бе разпана, за Теб изтърпя. И на кръста умря, заради Теб изтърпя. И на кръста умря, заради Теб изтърпя. И на кръста умря, заради Теб изтърпя. И на кръста умря. Често, Господи, забравям аз, че там на кръста за мен умря отново. Моля Те, Исусе,
прости ми ти. Дай ми сила да помня винаги любовта ти. Колко често, Господи, забравям аз, че там на кръста за мен умря от любов. Моля те, Исусе, прости ми ти, подай ми сила да помня винаги любовта ти. Учи ми ти, за те помря, колко мъки изтърпя. Между два кръста бе разбран, за ръка изтърпя и на кръста умря. Заради теб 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 изтърпя. Без твоята кръв, която се пролива, няма да намеря покой. Без твоята кръв, която се пролива, няма да намеря аз покой и прося милост, милост за мен. И прося милост, милост за мен. Моята душа, без твоята кръв, която се проля, която се проля, която се проля на кръста, ще намеря ли расте за моята душа? Без твоята кръв, която се проля, която се проля, която се проля на кръста. Аз просим милост, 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 милост за мен. Аз просим милост, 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 милост за мен, че душа ми не може да живее без Христа, че душа ми не може да живее. Върни ме към живот, върни ме
с теб на небе. Прекрасно е, живом с теб, живом с теб, живом с теб на небе. Дай за мен от тази кръв, за моята душа, която се проля, която се проля, която се проля на кръста. Дай за мен от тази кръв, за моята душа, която се проля, която се проля, която се проля на кръста. Аз просям милост, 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 милост за мен. Аз просям милост, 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 милост за мен, че душа ми не може да живее без Христа, че душа ми да живее без Христа. Върни не към живот, върни не към живот. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Прекрасно е живот с теб, живот с теб, живот с теб, прекрасно е. Слава, величие, поклон на Исус Христос. Алелуя! Бог да благослови нашия брат. Айде една песен с брат Живко да изпълниме за всички гости и за слава Божия. Ако може един микрофон на пастор Живко да ви покажем малко музика. Кой сърцето си отвори тези последни дни? Кой наградата ще вземе и ще се спаси? Кой наградата ще вземе и ще се спаси? Кой умее да прощава тези последни дни? На него милост ще покажа и ще му простя. На него милост ще покажа и ще му простя.
който тук ли се мерства, той ще се вручи. Награда има и за него, в огън ще гори. Награда има и за него, в огън ще гори. Аз познавам тялото си, нали само глава. Всяка част за мен не нужна, оценявам те. Всяка част за мен не нужна, оценявам те. Който слуша да разбира, що говоря ви. Моето слово ще се сбъдне, от кои ще си. Моето слово ще се сбъдне, от кои ще си. Се молиш, всички стените да събориш, да оставиш чиста свята, да оставиш суетата, да оставиш чиста свята, да оставиш суетата. Искам да работиш, за всичко чадо да се молиш, да оставиш всяка нужда, не забравяй, що е служба. Да оставиш всяка нужда, не забравяй, що е служба. Вие посърняхте, на преуспяли завидяхте, то живот ли ви избрахте, на що се чадо ви попряхте, то живот ли ви избрахте, на що се чадо ви попряхте. Сатана не ще стои, ще говори, не ще мълчи, но ти невясто моя си, до краю стои. Но ти невясто моя си, до краю стои.
Света ќе рад ме даде Сави молитва те ќе рад Сави молитва те ќе рад Паша оттуте ме тежа Осоте ќе рад ме даде Саби молитва те ќе рад Саби молитва те ќе рад Паша оттуте ме тежа Соте ќе рад ме даде Gari kada me teža Gari kada me teža Oh, oh, naša Sote kerap me da debla Gari kada me teža O milost te uvel tudi debla Karik mande Isuse Karik mande Isuse Oh, oh O milost te obel tudi debla Karik mande Isuse Karik mande Isuse Oh, oh, debla Sote kera me da debla Karika da me teža Karika da me teža Tut me te roda Sote kira te da dila Karika da me teža Алелуја. За всички гости, Бог да ви благослови. И ако има охладняли и отчаяни хора, дано Господ да не възобнови, да запали искрицата, която може би на огасване в некои души, Господ да възпламени. И да лумне огънят на Святия Дух, така че да издигнем Неговото име, защото е достойно Агнето. Охладнял и отчаян ти вадиш и се питаш защо уступат хиляди души от Христа нима Е занял зло и твоя живот
не знаєш ли, че Ісус те зове і казва нежно той на те обічам те. А краят на всичко вече наближи. Повдигни ти глава, изкупление наближава. Не се отчаивай, но се бори за спасение. Ти плачи, нема сонцето е залязло и твоя живот, нема Христос да не бъде, си отиде от твоя живот. Защо си пак с наведена глава, мисли си, това е края за теб, не знаеш ли, че Исус те зове, те зове и казва нежно той на те, обичам те. Охладням не дей свої. Слава на Бога, брати и сестри! Очакваме още гости да дойдат. Тази вечер ще се насладим в Божието присъствие. Така на вашето внимание, брата Мече от Разлог, благословен брат. Нека да аплодираме така този брат, така да го куражим тази вечер да развесели сърцата ни в Господа. Алелуя! Слава на Господа! Цялата слава на Господа! Pašamo del te ame. Sam su roden, sam su magen, am do del karakel, am do Isus, am arožim roden. Sam su roden, sam su magen, am do del
Caracel, там де Исус Амаро живдоде. Не рова у мене, не рова у мене, не рова у мене, не рова у мене. Де влез агивес, каракесе, Андре, тут те авес. Ако маген, де влез адаркоги, каракесе, Андре, торовоги. Ако роден, де влез агивес, каракезен, Андре, тут те авес. Ако маген, де влез адаркоги, каракезен, Андре, торовоги. Сансу роден, сансу маген, Ando del Caracel, ando Isus, amaro živdode. Sansu roden, sansu magen, ando del Caracel, ando Isus, amaro živdode. Ne rova tu menje. Не рова ту мене, не рова ту мене, не рова ту мене. Поздрав за всички души, които се колебаят все още дали да предадат живота си на Исус Христос. Е следваща песен. И дано Господ да ги докосне тази вечер, да бъде обърната съдбата на много хора, да потърсят истинския Спасител, който е пътят, истината и живота. Мислиш дали да тръгна по пътя на Христа? Дали е вярно всичко това? Или живота губя мой и заблудата? Няма Бог, няма рай, няма ад. Няма Бог, няма рай, няма ад. Мислиш дали да тръгна по пътя на Христа? Дали е вярно всичко това? Или живота губя мой и заблудата, казваш, няма Бог, няма рай, няма ад. Ще дойде този ден. Но знай, твоя гроб ще се отвори, ще излезеш ти един ден утам.
твоя гроб ще се отвори. Ще излезеш един ти ута. Късно ще за те, късно ще за те. Не сотвори сърцето си, приеми Исус, приеми Исус. Късно ще за те, късно ще за те, да не бъде. Не сотвори сърцето си, приеми Исус. Не сотвори сърцето си, приеми Исус. Виж планините, виж небето, слънцето и звездите. Те говорят, че има Бог, че Бог е жив, усъден ще си ти. Казваш, няма Бог, няма рай, няма ад. Казваш, няма Бог, няма рай, няма ад. Но знай, твоя гроб ще се отвори. Ще излезнеш ти, ще излезнеш оттам. Късно ще за те, късно ще за те. Не сотвори сърцето си, приеми Исус. Не сотвори сърцето си, приеми, приеми Исус, щастлива ти бъди.